Здравейте, вие сте с EBF събеседник. От 3 до 5 ноември в столичният хотел Шератон ще се проведе международна конференция на тема тенденции и иновации в туристическия бизнес. Наш гост е господин Красимир Симонски, управляващ директор на e-commerceacademy.net, организатор на събитието. Организацията представлява сдружение на експерти в областта на туризма. Добре дошли в нашото студио. Господин Симонски, кои ще са основните теми на конференцията? Те са няколко, но мога да ги обобща в едно изречение. И то общо взето как интернет оказва влияние върху травъл и туристическата индустрия. Иначе сме ги подредили така в 6 основни тематични групи, бих казал. Искаме да започнем с анализ на пазара на онлайн технологии за туризма и пътуванията, какви са тенденциите да бъдат очертани, след което искаме да преминем към дефинирането на това какво е онлайн маркетинга в тази индустрия, да посочим основните методи за правене на такъв маркетинг, след което да преминем към самите инструменти, които се използват, технологични инструменти, като те са разделени в две групи и те наистина така са отделни. Едните са за хотелите, а другите са за травъл агенции и туроператори. Те са различни технологии. Като искаме да преминем, разбира се, и през темата за инвестициите в тези технологии в областта на туризма и пътуванията. Да отворим една скоба. Нужни ли са големи инвестиции за развитието на такъв тип маркетинг в туризма? Зависи какво разбираме под големи, тъй като играчите те са най-разнообразни. Има и много малки агенции и хотели, има и доста голями играчи на пазара. Съответно, подхода за тях и инструментите са различни. Но като цяло инвестицията влиза в рамките на това, което се отделя за информационни технологии, което е един бюджет, който всеки общо взето може да си направи така равносметката какво представлява. Навсякъде има компютри, вече е инвестирано поне в хардуерната част на нещата. Остава вече специфичните технологии, инструменти и приложения, които да паснат на самия бизнес, които не искаме да ги разкриеме пред тези, които ще присъстват на конференцията. Останалите теми, кои ще бъдат? Екореволюцията. Една много интересна тема, която също по много интересен начин се приплита и с технологиите. Как можем да бъдем еко и всъщност как можем да извлечем и полза от това да бъдем еко, бивайки в туризма. Като във връзка с тази тема ние даже сме направили един акцент в частта, която съпътства конференцията. Искаме да направим така един по-сериозен нетворкинг, да дадем възможност на хората и експертите да общуват помежду си. И сме замислили даже едно парти. То ще бъде на четвъртък от 23:30 в Червило. Там ще имаме Eco Fashion Show, Eco White се нарича. И ще бъде едно много интересно така събитие и преживяване, на което ще имаме възможност хем да се забавляваме и да станем приятели и да правим и бизнеси като приятели. Това е една от другите така цели на конференцията, да се даде възможност за достатъчно контакти между участниците. Кои ще бъдат лекторите в конференцията? Лекторите ще бъдат и самите участници. Формата, който сме предвидели, то е панелна дискусия. Тоест искаме и сме подбрали общо взето лектори, които да се казва така да запалят колегите, да задават въпроси и те самите да станат участници в дискусията и в конференцията. Лекторите са от различни бизнеси. Постарали сме се да има едно добро представителство, най-вече на експертно ниво. Тоест това са експертите, които да говорят по тези теми. Те, които са преминали през, така да се каже, мъките на създаването и на след това приложението и на използването на тези технологии. На това също искаме да наблегнем, така че ще могат да бъдат дадени достатъчно съвети и достатъчно информация от наистина компетентни хора. Този форум се очертава да бъде един от най-значимите събития в бранша за цяла Централна и Източна Европа. Три дни ще бъде. За първи път в България. Да, наистина доста така широк формат. Вие споменахте една от темите за екореволюцията. Веднага се спомням едно изследване, което показва, че туристите са готови да дават повече, стига да допринасят с нещо за околната среда, за социално отговорният туризъм. Факт е, че екодестинациите в момента генерират, може би, най-така бърз ръст.
Хората изключително подкрепят такива инициативи. Абсолютно. Просто само заради идеята, ако искате, всички сме съпричастни, всички искаме да живеем в една чиста среда, в чиста природа да посещаваме, така че от само себе си идва тази симпатия към еко-инициативите, към еко-идеите. И ние също така, подчертавайки този момент, искаме да погледнем на него и от бизнес гледна точка, и от технологична гледна точка, т.е. какво можем да направим, за да бъдем и екологична компания, да подкрепиме екологични инициативи и така нататък. Така че, какъв е потенциалът за развитие на екотуризъм в България, по вашите наблюдения? Изключително сериозен. Значи, ако подхванаме най-напред темата за околната среда и красивата ни природа, и оттам нататък стигнем до констатациите, че почти нищо не е направено в момента в тази насока, промотиране на тази екосреда, ако мога да кажа, мисля, че доста нещо може да се направи. Така че технологиите също ще бъдат от голяма полза, за да може най-вече в областта промотиране. Като споменахте промотирането, как оценявате до момента рекламата на България в чужбина? Имам възможност да говоря с колегите от бранша и те самите изразяват сериозно недоволство от това, че наистина страната ни не се представя по най-добрия начин. Говоря и с така чужестранни бизнесмени вече в България в тази област. Те самите не са доволни от това, че България примерно се представя в една такава светлина, ефтин туризъм, най-различни забавления и така нататък. Но истината за България, която трябва да се промотира, може би малко по-различна, като съобщение, оттам започва. Ние няма това да коментираме толкова на конференцията, по-скоро начина, по който да се направи това нещо. Защото без да бъдем откриваеми и лесно така да ни намират в интернет, трудно можем да си представим, че някой ще повярва или просто така ще прецени, че България е добрата дестинация, където си заслужава да дойде и така да похарчи парите си като туристически участник. Най-вече в интернет в момента се прави почти всичко. Онлайн маркетинг в интернет. Това е една от основните теми. Искаме да кажем защо интернет и да убедиме всички участници в процеса, че наистина трябва да инвестират в подобно маркетиране. И най-вече в интернет. Това ли е най-добрият начин за правене на маркетинг в момента? Става въпрос с най-малко средства да се постигне най-голям резултат. Рекламното послание да стигне до възможно най-голям брой участници. Ти го казахте, това е най-ефективният начин. Защото като се замисля, интернет е навсякъде. Онлайн маркетинга, последните тенденции продължава да набира все по-голяма и по-голяма скорост. Така е. Това е тенденция, тя е очевидна. Аз мисля, че няма нужда да убеждавам вашите слушатели, че в маркетинг е вече новата среда, където трябва да се маркетира.